Тя ще не разсмява, че. Боби в Троладаун, Мартин Николов, квалификация 3. Момичета, мили дами. Това момче е Ерген. Но е много по-красив. Да, живее в друга лекция. Има квеста. Разбира от коли. И скута. И го предлагаме безплатно. Най-вече. Време ще изчезне. Това да беше предвидено. 0-20. 10-10. Дав ли си? 5, 4, 3, 2, 1, давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осем. Девет. Десет. Единайс. Дванайс. Тринайсе. Четирнайс. Супер! Петнайс. Шестнайс. Седемнайсе. Осемнайсе. Деветнайсе. Двайсе. Айде последно. 21. 21 набирания. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем, осем, девет. Браво! Десет, единайсе, дванайсе. Тринайсе, четирнайсе, давай, петнайсе. 16, 17, 18, 19, 20, айде последно, край, 18 power clean-а. Едно. Само фул горе изправя. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Разпарцира цвета. Айде, това ще пак. Седем, осем, девет, десет, единайсе, още едно, дванайсе, браво, още една шестичка.
Едно. Две. Три. Четири. Пет. Последно. Край. Хайде, бързи две набирания. После ще мазим, две направи. Едно. Две. Три. Браво! Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Айде. Десет. Единайсет. Дванайсет. Тринайсет. 14, 15, браво! Последни три ти остават. Айде, Марти, давай. Едно, две, три, браво. 15 power clean-а. Айде, 8 и 7. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Браво! Седем. Осем. Три, две, едно, хваща. Девет. Десет. Единайсе. Давай. Дванайсе. Тринайсе. Айде още две. 14, 15. Това ще бързо две набирания направи и тогава ще почиваш. Две бързи набирания. Едно, две, браво. Ако затвориш сънищата цунка, твърди. Утвърждавам. Три. Давай. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Браво! Девет. Десет. Още пет. Едно. Две. Още три. Две. Три. Край. Дванайсет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест.
7. 8. 4. Едно. 2. 3. 4. Край. 12 набирания. Браво. 1. 2. 3. 4. Минаха 10 минути точно. 5. 6. 7. 8. 9. Айде, 3 последни. 1. 2. 9. Нищо не остана. Едно. 2. 3. 4. 5. Браво! Още 4. Шест, седем, осем, последно, край. Айде, 9 набирания. Едно. Две, три, четири, пет, шест, седем, имаш точно 2 минути, браво! Още 2. Едно. 2. Браво! Айде! 6 обръщания. 1. 2. 3. 4. Айде още 2. Давай, давай! 5. 6. Браво! Едно. Хайде, давай. 2. 3. 4. Още 2. Имаш 1 минута. 1. 2. Браво. Хайде, 3. 1. 2. Браво! Айде, 3 набирания! 1. 2. Браво! 3. 13:35. Браво! Здравейте, как да се виж до нея? Ела тук!
Имаш, не се притеснявай. Да. От коя трябва да почне? От 15. Не бе. А, да. Ето е първата фенка зад екрана. Няма нищо. Колко слаби. Имаш 30 секунди, спокойно. Не дей да бързаш. Десет секунди. Пет, четири, три, две, едно. Давай. Айде, хубаво, заключваш горе и тогава почваш. Нагоре гледай. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Оп. Минали са 40 секунди, имаш време. Осем. Девет. Девет. Десет. Единайсе. Дванайсе. Тринайсе. Минута и 40. Айде, имаш за още два сета. Забравяме го, коя е. Четирнайсе, петнайсе, шестнайсе, седемнайсе, осемнайсе, 19, 20. Браво! Имаш още една минута. Имаш 10 секунди и после ще мъчиш. До край. Аз ще кажа. 3, 2, 1, паше. Давай. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, дръж. Давай. Имаш още 20 секунди, давай. Може. Айде, хващи. Давай. Едно. Дай на газ колкото можеш. Две. Три. Четири. Дай последно. Пет. Край. Край. Браво.